Държа ключа за най-добрата оферта в града. Не е лозунг, а факт. Ето я, на крачки от гребната. По-буквално няма на къде. Сграда с характер. И то какъв? Вентилируема фасада и Акт 16. И сега най-важното. Продавам стойност, не най-ниска цена. Затова клиентите ми ме обичат, защото стойността остава дълго след като цената вече е забравена. Апартамент с 2 спални, гледка към гредната и най-оптималното изложение – изток, юг и щипка север. Дневна 30 плюс квадратни метра. Мога да я нарека сцена, особено когато я сравнявам с онези, които приличат на коридор с мебели. 2 южни спални, с поглед към Родопите. Подготовка за умен дом. Лоби и общи части на ниво бутиков хотел. И 2 подземни паркоместа. Разбира се, най-добрите. Ако търсиш най-доброто, знаеш къде е ключа.